Tato maro ciralesa, tato maro ciralesa, tato maro ciralesa, tato maro ciralesa. Nanai zumori, nanai maroro, nanai fayoro, vokali bendu baro, nanai maroro, nanai zumori, nanai fayoro, vokali bendu baro. Maroro da bici, zumori da bici, maroro da bici, zumori da bici. Melalo, melalo, бокало, бокало, мелало. Айде, матко, казва. Престанете да говорите, пред изборна агитация сме. Аз слушай сега на мен. Краката ми виж какво става. Всичко пукнато. А пред тебе какво става? Чакай, сега има още. Моето мъж Николай Василев взима парите, взима еврото, все едно, че не. Образована ли сте? Образована съм, даже много учих до трети клас, не ме питай, много си нахален. Имате ли лична карта? Лична картина нямам, личен портрет. Коя година старта, на кой месец, коя дата? 1861, 19 декември, октомври. Познавате ли Бойко Борисов? О, Бойко Борисов, на ме пръв братовчет. Обеща на мене, ще дава дватажна къща. Майко, много богата ще ставам, къщ ще правят тези пари. Ще дава на мене 5000 лева, отивам от дискотеката, ще играя от дискотеката. Yaşa, bas yaşa, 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 kelelada bas. Yaşa, bas yaşa, yaşa, kelelada bas. Познавате ли баба Нисълманка? Бабата Нисълманка, готви на мене, хоп, хоп. Ще сваря една момент, ще слагам в манджата вътре отрова да умира. Ще взимам и нейната къща, батко. Колко деца имате? Много са, не ме карай да броя. Нека да излезе най-голямата ми дъщеря, Шишито. Пипито, Ночита, Шапка и турихме го на тъжката. Добре, защо не ги давате от дом? Как ги изхранвате? Много си хита, дай твоите, ба. Аз имам с какво да ги изхранвам. Бабата още жива, ще ги гледа. Азбуката и числата, знаете ли ги? Много съм учена, кажи ма. Дай някой лев. Батуш, Гаош, Маро, Гудум. Вие можете ли да пеете? Много мога, батко, дай ти ми. Айде, деца, нашата песен. Алеки